Ама нали е само за регистрация това? Да, но все пак да го имаме. А, добре. Това регистрация, това е репетиция. Стига да се оцели. Да. Това ще стане какво е малко да тръгва в стила. Трябва да
Thank you.
Ah, não posso ir com coisa, não.
Това ми ще може да направим поне към напред да се почете. Ableton се синхронизира с това. Ще има малко такова, докато кампанията... Да. Какво е това от началото? Това е началото.
беше ясно, да. Има един ролон, който е аналогов, но с дигитално управление, една така малка, който замества големия синтезатор, синтезатор. Вече така са нещата, че в една малка, малка дъл и други възможности. От там пускам аз се прижакам. Защото някой трябва да помага с цялата ръка. Юли, ами, може би с YouTube, за да може сега. Това е идеята. Дали идеята да се прави репетиция? Когато си върви като репетиция. Еми, след тук включи си тук нещата. Почваме от начало до край, пък какво се получи? После това ще го повторим от сега. Това е слава и ще спи, ама. Вот.
И да, много ние. Той ли си ли? Thank you.
5 години на сеанс. И сега трябва да видим какво е. Thank you.
музиката и с тези работи, които не сме го пели до сега. Аз само ще лактирам. Thank you.
Thank you.
избери нещо, което между парчетата винаги да го пускаш и Юли също, защото там има паузи и минаваме от силното декричендо и там трябва да има нещо лекичко, ама не индийско. Това е индийско, да, не индийско, това е гръда, това е европейско. Да. Така че, това са гръда. Има такива нежни звуки, които... Вижте, аз ще ми правя на други барабани. Даже по-хубаво на педер. Ама, с четки. С четки, защото преходът е много важен. Значи това са 5 части. Всяка част, както и във филма, ни носи... Това е специфика. Те общото са корена родители. С две дори. Започваме с природа. Това е русица, тази русица специално. Музиклеска. Това е трилогията. Природата в началото. Ама тук малко смисъл сега. Тя ще бъде около 3-4 минути. След това отиваме на денят и след това на града. Значи трябва да се кулминация. И тази кулминация трябва да се постигне именно с... Четки за четки финал. Имаш ли четки? Добре, айде работим между втора и трета част. Това е по-добре. А Юли също с там. Нали знаеш номер с усилването? Thank you.
Не, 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 не,
Thank you.
Thank you.
там, където е съгласителната част 5 секунди, там трябва да не мога да пиша. Изведнъж след това идва снато. За глобнищо трябва. И поне една от тези ги оцели. Аз ще ги оцели, ако ме гледате, ще ги оцели. Аз ги знам точно. Първото е на 12 такта. След това са на 4. Да, първото е по-дълго само. Не, се прави ние свирим какофонично тук и да ни ги нацели много важно. Все някой ще ги нацели. Все някой ще ги нацели. Може публиката ги нацели. Публиката отдълго. Това въобще да свирих на го веднъж сега.